всички на порото. Специален поздрав от Ванко за всички манастирци. Oh,
Oh,
изключително удоволствие без нас да споделим днешния голям празник, най-българския празник, 3 март, освобождението на България. Благодарим за поканата, благодарим за удоволствието, което изживяхме заедно днес. Бъдете живи и здрави! Уважавайте се! Уважавайте се! Почитайте другаря, за да ви е светъл и мирен живота тук, манастира.
Ако днес имаше конкурс за